Ето, момчета и момичета, в Георгис гараж сме. GG гараж също така. Момчетата правят чудеса тук. Всякакъв вид фолио, детайлинг студио, общо взето каквото се сетят. И то някакви много гадни коли. Имаме една приятна щета тук. Момчетата ни се довериха. Сега ще видим дали е оправдано. Нали? Цецко се заема ето тук на калника на чисто новата кола. Много кофе. Ето видите без лампа. Има две щети, много неприятни, които трябва да оправим. На адрес, пак повтарям, Георгис гараж. Момчетата са мастери големи. Много яко. Колата е BMW X6 M Competition. Цялата азбука. Просто страшна бруталия. Започва с хамалската работа сега. Ето сами виждате на място SpeedAir технологията, без боя, без мърсотия, без прахови частици, без да ви мириши колата на боя и тем подобни, когато е възможно естествено, защото има случаи, знаете много добре, в които се налага да се намесят и бояджии. Но в случая трябва да направим без никаква намеса на бояджия. Както виждам за сега става перфектно. Ето момчета, напредваме доста добре, много сами да видите. Почти няма следа вече. Доизкусоряваме. Работата кипи. Между другото, може да кажете в коментарите този двигател какъв е, колко коня е и така нататък. Ако знаете, естествено, ще съм ви благодарен, защото колата е мега красива и нова. X6 M Competition. Всяк цвят вече. Момчетата действат тук стабилно, няма това. Само искам да видите как става бронята. Гати бруталията. Така, ето и финалния резултат. Искам да видите за какво и да реч просто. Бруталия. Мол Парадайс, Кораком, Никел. Каквото се сетите. Просто повече професионална работа. Направо сега ще сложим и лампата да видите, за да няма после излишни коментари. Ето, драги зрители, и на лампа. Просто без абсолютно никаква забележка, без боя. На локация, естествено. Слагаме кората и сме готови. Dent Vision Team. Очакваме ви, момчета и момичета.